Здравейте, скъпи деца, учители и родители на неделно училище Пенчо Славейков в Салерно и Тури, Италия. Поздравяваме ви с началото на учебната година! Ние сме студенти от Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. Учим за учители, за да станем толкова добри, колкото вашите учители. С всяка прочетена книга, с всяка написана дума, вие пазите България в сърцата си. Ученето е като магическа градина. От малките семенца на знанието растат много големите ваши мечти. Гордеем се, че можем да бъдем част от вашия празник на знанието. Пожелаваме ви много смях, забавни моменти и много нови открития през годината. Бъдете смели, мечтайте силно и обичайте България. Нека учебната година бъде пъстра и светла, като стиховете на Пенчо Славейков. Честита да е новата учебна година! Бъдете здрави, попътен вятър и до нови срещи!